си бурята в сърцето ми, облаци от смях, дъжд от сълзи си ти, дори ти си кожата по тялото ми. Чаканият грях си ти за мен, в безсрамните мечти си. Кой ако не аз? Влиза ей тука, няма как пак да не тръгне клюка. Стана време да запретна ръкави и да сложа край на дуетите ти със слави. Пълни екстри, още дай, нека ти покажа кой е по-най. 5 минути след първото здрасти ще потънем в размисли и страсти. И вятъра в косите ми, и огъня в очите ми, всичко